Над 20 жалби са били подадени през годините за преасфалтиране на улица в района на кооперативния пазар в Русе. Става дума за участък от така наречения булевард Родина. За последно той е бил ремонтиран по време на управлението на покойния Димитър Калчев. Разораха я тук канализации, тец за гарата прикарваха и в този състояние сега. Само кал. Кръпки, кал и даже мога да видите тук. Има даже змиярник. Само е асфалтирана. Само... Да, частично. Частично асфалтирана. И какво ви обясняват от общината? Нищо. Никой нищо не казва. Жалбите се потъват някъде, забравят се и това е. От много години е така? От много години аз. Тук живея 43 години вече. Много години. Само се кърпи, нищо друго. Само се кърпи, нищо друго. Наричаме пътя условно булевард, тъй като така е отбелязан на картата. Действителност обаче няма нито една табела, на която да е посочено името. Въпреки че повечето русенци го знаят като булевард, той е такъв само на хартия. Както и да се води, трасето не само, че няма отличителните черти на булевард, но според хората и за градска улица трудно може да мине, тъй като нищо не го отделя от останалото пространство. Не, според мен не. Той е махала някаква, махала. Никакъв булевард не може да бъде. Знаете ли, че това е булевард? Това е булевард Родина. И аз съм виждал в Европа или някъде където ще да е по света, на булеварда има забранителен знак. В началото на булеварда да има забранителен знак в едната посока. Такова нещо не съм чувал. Даже има два. Ако искате после слезте долу да ги снимате, да ги видите. И това е. По-скоро да има знак за забранено паркирането, за да може тя си достатъчно широка улицата, да може да се разминават колите. И няма да има панели, тук да се карат хората, да се сърдят кой откъде е влязал срещу знака, пред знака. След поставянето на забранителния знак, хората трябва да заобикалят по съседните улици, които също не са в добро състояние, за да се стигнат до къщите. За да се прибира в къщи, трябва да мина през другата улица, да обикалям, която също е още по-зле от нашата. Да се разбивам колата, защото трябва да се прибира от някъде законно. Заради дупките и надигнатите над нивото на настилката шахти, шофьорите се опитват да минават внимателно оттам, но не винаги успяват. Този канал тук са си удрели картери, мартери, какво ли. Много пъти, но аз съм тук постоянно ги чувам как са драскат, как са таковат, как се удрят отдолу металните части на кулите. И не знам, сигурно ги ядат хората. Най-вероятно се оплакват, ама кодат. Никой къде не предприема нищо, какво да правят. Всичко просто няма вече какво да ме изненада. Никой не мисли за тия работи, правят магистрали за тия, които детето трябва да има и магистрали, но тук градоустройството просто не си на мястото. Кога ще го правят, не знам. Само данъци, винетки и така. Хората настояват на първо време на стилката да се изравни и да се запълнят дупките, за да не се трошат колите. Искат и ако е възможно, улицата да се отвори за движение в двете посоки. Предлагат също обособяването на платен паркинг, за да се реши въпроса с безразборното паркиране в района.